За тези, които не ме познават, аз съм Камели, ми приятно да се запознаем и се радвам. Много, че гледате моите странни видеа и необработени. И да, правя го, защото много ми харесва. И да, няма да говоря празни приказки, тъй като сте видяли от заглавието, че темата не е отново да говоря дълго и на широко, а да ви покажа моята колекция. Предполагам, че съм извадила абсолютно всичките от червилата и молевите за устни и гланцове, които имам. Ето тук успях да ги събера. Ето така. И тук са малко по-маличките. Нали, не са от тези. Са от тези. Да, разбрахте ме. И сега ще ги покажа, ще кажа от кои съм доволна и кои не. Това видео го правя не защото искам да се похваля на какви марки имам червила или пък колко пари струват или нещо подобно. Просто искам да изкажа мнение. Примерно, вие сте си харесали това червило, не знаете дали то е хубаво. Ще видите моето ревю на тези червила и ще знаете поне едно мнение по въпроса. И още един път да се извиня, че в това ужасно състояние, но бях на козметик и ме е понастискала и не съм си слагал никакъв грим. В момента съм без грим, единствено имам малко спирала. И да, с това изглеждам пократително, както винаги. Започвам с първото червило, а именно ето това е червило на Trendy. Тъп, цената му около 5 до 7 лева, не е повече. Матово е. Ще сложа между другото всичките цветове на ръката си, да видим къде ще му намеря мястото на него. Така. То е нещо между лилаво, розово, кафяво. Не мога да ви го обясня. Да. Ето така изглежда и то. Разбира се, за тази цена няма какво толкова да очаквате. Леле. Не е лошо червилото, матово си е, не изсушава твърде много устните, не е така да те бетонира буквално, но за съжаление доста ми се събира тук в тази част на устата и на устните и няма как да го нося. Но наистина цветът му е хубав, миризма има също много приятна миризма на шоколад, нещо такова и ми хареса. Следващото червило е брутален цвят, няма как да го носите в ежедневието. Разбира се, аз съм го носила, мен не ме притеснява, аз обичам да експериментирам и да нося доста така тежък грим и през ежедневието, дори на училище. Това е именно това червило на Kiko Milano. То също е матово, както казах, не съм казала всъщност, но сега ще го кажа. Обожавам матови червила и това ми е едно от най-любимите червила. Jelly Jungle Like Lipstick номер 04, цената му е 7 евро, някъде около 14 лева. Да кажа, номерът на това предното на трендите в червилото е 0,35 и сега ще ви покажа червилото на Kiko Milano от близък план, така сложното. Ето така изглежда и то, наистина може да видите, че е доста по-тъмен цвят от другото червило. Следващото червило не ми е едно от най-любимите, именно това на Kylie Jenner. Номер, всъщност няма номер, а име Pumpkin. Честно да ви кажа, цветът ми е доста лайнян, с извинение. Не ми е едно от най-любимите червила, но наистина е много като дълготрайност, като яркост на цветът, всичко е доста добре наситено е. Мисля, че цената му беше намалена около 20 паунда, нещо такова, около 40 на лева, може би по-ефтино, да не ви излъжа. Нямам си на представа. Взех си го от магазина в Стратфорд в Лондон, в мола на Стратфорд. И да, Алекс, не си купувай това червило, особено този цвят. Ето, можете сами да се уверите, че прилича на... Да, знаете на какво. Това видео ще стане дълго. И да, продължавам с ето този молив тато, молив на Avon. Цветът му е, не знам и аз, Lasting Impression. От едната страна е Flowmaster, от другата очна линия. Ще ви го сложа ето тук. Да, ако успея да видя с кое по-точно, тъй като въобще не съм доволна, тъй като за издръжливост е чудесно. Но за съжаление някак си не може да се разберем с нанасянето на цветът. Имам чувство, че въобще го няма, като водни боички. Ето така изглежда цветът му. Може би тук малко по-наситено. За правите така на останалите. Аз съм мисля, че се ги бях тествала тези двете. Знаете,
мнението ми за тях, като има отделно видео за тях. Но, честно казано, цветът никакъв го няма. Но за дълготрайност номер 1 е. Цената беше 12-13 лева, но в момента не мога да ви кажа точно в каталога на каква цена. Продължавам с една луксозна опаковка, именно червилото на Avon Lux. Може да видите, че наистина изглежда доста луксозно. Това е доста така лилавеникаво, розово цветче. Ето, може да видите, ето тук. По-розове едно така. Ами не е матов, не ми харесва, честно казано. Беше ми подарък от Avon, цената му в каталога мисля, че 10 лева, което за мен е супер много за това червил. Предположение, че ще ви покажа други червила, които са на другерийни марки, са за 5-6 лева и са 10 пъти по-качествени, по-издръжливи и по-красиви, наситени цветове, отколкото това, но ми го подарих, сега няма да го изхвърлям. Започвам с едно много мое любимо червило и това именно е Street Style на Avon. Сега ще ви покажа цвета. Той е кафеникаво до лилавеникаво. Аз така му казвам, тъй като на мен наистина малко ми лилавене. Да. Ето може да видите. Да, на камерата не се вижда особено, че е лилаво. Ето така може да видите, че има лек лилав оттенък. Харесвам определено. Доста много си го харесвам. Забравих цвета на това, на лукс червилото е Лустеринг нюд или Листеринг нюд, не знам, не съм много сигурна, не ме бива в английския особено, знаете. Продължавам отново с червило на Avon, цветът му е идеал лилък. От серията Avon Trio, този цвят е много красиво лилаво-розовичко, едно такова доста приятно. Ето вижте, е наистина много красив, наситен цвят. Обожавам го. Нещо може би към мат, но не е прекалено наситен мат. Вижте го, сами го вижте. Да, много е сладък. Харесва ми. Определено съм го носила дори на училище, въпреки че е малко по-наситен цветът. Да, Меги, здравей, мамо. Но наистина е бруталически. Бруталически. Това е нещо ново. Камето бруталически латъв. Връщам се отново към серията на Avon Mark. Меги се усмихва. Berry Bold се казва този цвят. Отново от Avon Mark, да, казах. Това е наистина много красиво червено червило. Сега ще ви го сложна тук на кокълчето ми. Може би леко, по-скоро вишнен цвят се води, но наистина доста приятно червено е. По-скоро не бих излезнала с него в ежедневието си. Може би защото ще бъде доста ярко, ако ще е през ежедневието и ще е такъв цвят, нека да е матово, за да не се набиват чак толкова на око, въпреки че моите матови се набиват доста на око. Вие сами ще разберете, като ги видите. И да, много красив цвят, издръжлив е, няма проблеми с Avon. Червилата от тази серия и Avon Trio нямам никакви проблеми с тях. Седят си цяла вечер без да мърдат. Не е нужно дори да повтарям през вечерта с тях. Продължаваме с Avon Trio, цвят Peach Flutters. Това е леко, аз не знам, нюд цвят, нещо такова. Да видим, тук ще го нанеса. Да запълним. Ето това представлява и то. Нещо към, не знам аз точно какъв цвят да го нарека. Peach Flutters ми прасковка. Peach. Нещо към розово-червеникаво. Да, розово-червеникаво, нещо такова. Този е много хубав. Не е лош цвета, но честно казано на мен не ми отива този цвят. Наистина не ми отива. Продължаваме отново с Avon Trio с цвят този, който отгоре не му се изтърка името, но отдолу е чик, нещо си чик. Така, сложвам ви го някъде. Този е нещо подобие на предния. Даже аз съм ги сложила един друг, може да сравним горе-долу. Чакайте сега. Ето. Това. Тук е този моментния. Да, почти нямат разлика, ама имат. За мен винаги имат. Нещо към бордо цвят, бордо, нещо такова. Ето този тук. Ами, честно казвам, мисля, че много го фалех, но нещо сега напоследък не ми харесва. Не знам, не съм много сигурна. И продължавам отново с Avon Trio. Цветът се казва Ruby Kiss. Този мисля, че много го харесвах. А това отново е червено. Добре, ще го сложим до другото червено, за да ги сравним, дали имат разлика. Тук почти няма разлика. Ето, това е сегашният цвят. Това е другият. Нещо ми се струва, че имчо ще са еднакви. Чакайте да видя. Не, няма как да са еднакви, тъй като
Това е с Ava Mark, това е Avon Trio. Но наистина много ми харесват и доста си приличат всъщност, като се загледате, наистина доста си приличат. Но може би на светлина, ето този е една идея малко по-светличко, по-розово така, докато другото си е баш червено. Няма да казвам мнение, вие разбрахте вече, че ми харесват и Ava Mark и Avon Trio. Продължавам с този холограм FX на Ava Mark, който съм го поотцапала. Това е холограмно червило, нанася се върху друго. Например, да видим, слагам тук на червеното и то си променя цветът. Жал ми в момента да го цапам. Ето така, може да видите, стана розово. И да... Я. Ау. Като бабичка станах. Леко лилаво. Добре. Опитвам се да си изтрия червил от устните. Да, ето виждате от червено как изведнъж стана лилаво, розово, холограмно, такова хамелеон. Може би на камерата няма, може да го видите един момент. Да, нещо такова. Продължавам с най-любимия ми цвят от серията на Avon. Ava Mark, това е този Spillbolt, който е лилав и който знаете, че аз много обичам. Сега ще го слочна и него. Знаете, че това ми е любимото лилаво червило от Avon. Ето го тук. Това е доста тъмно. Да, носила съм го в ежедневието си, хора. Знаете, че съм го носила. Да. И така. Не съм много харесвам. Леле, колко ще има. Добре, продължаваме вече. Не е с Avon. Golden Rose, Kala Rich. 349 номер. Paris Cherry. Това е едно от първите ми червени, ярко червени червила. Сега да видим. Ето тук ще го слочна. Той е лек мат. Ето тук. Може да видите, да сравните с ето това червено тук, че това е доста по-бордот цвят. Но честно казвам, за цената си, която е 24,5 лева, въобще не се служава, тъй като не въобще не се задържа на устните, събира се отново тук и да. Забравяйте да кажа, че червилата на Avon са около 6-7 лева и Ava Mark и Avon Trio. Мисля, че други червила съм показвала, освен тях, затова забравям да казвам цена. От същата серия на L'Oreal с Kala Rich, къдете 634 номер, Грич, перфекто. Това е кафяв, първият ми кафяв цвят, който го няма. Ето го тук е, в капачката само, че. Интересно. Да, успяхме да се справиме. Да, и ето го, това е първият ми кафяв цвят. Ето виждате, за 24 лева какво се случва. Разпадна ми се в ръцете. Добре, слочвам. Ето това може да видите. Не е така, както го виждате ланяно, защото така изглежда. Доста, може би, защото тук са ми лампите. И затова изглежда по този начин. Но е малко по-тъмен. Дори като ценностната е доста тъмен. Това ми беше единственото кафяво и бях принудена да го нося. Иначе паковките доста луксозни, ама за цената си чапа толкова луксозни не са. Продължавам и с още един цвят, който е пълно разочарование и това е именно Буржуа. Roche Edit, нещо си там, дори не мога да ви кажа. Ето. Номер 19. Матов червен, който е пълно разочарование за мен. Защото матът му е супер гаден. Събира се още преди да съм го нанесла. Сега ще ви го покажа като цвят, може би придобява тези на Avon. Ето това е той, по-тъмен е на устните. Може да видите, че наистина е доста тъмен. Не съм доволна, цената му отново беше около 24 лева. И да, не се заслужава. Продължавам малко по-набързо, че стана пак дълго това видео с един молив на Maybelline New York Color Dream. Цвят, Pink Soul Chicks 110. Да, малко трудно ще ви го слочна. И този молив няма с коя острилка да наостри. Имам дебела острилка, но не се остри с нея, тъй като е доста по-малка дупката й. Но цветът му наистина е много красив, нещо между черешовото, лилаво черешово, нещо такова. Ето тук може да го видите като цвят. Много ги харесвам тези моливи, ще видите още 2-3 от тях. Продължавам отново с молив, казах 2-3. Нямах предвид на Maybelline, просто моливи. Това е на Golden Rose номер 18. Благодаря на момичето, стана, което ми каза как да си го направя, да извада ето това и да го бутна с нещо остро. Получи се, много ти благодаря. Това им беше много любим цвят и
много бързо свърши и казах защо да купувам, той много бързо свършва. И да, ето го тук цветът. Наистина доста приятно кафевичко, такова бледо, кафяво, розово, нещо такова. Казах ли аз номерът всъщност? Номер 18. Това. И да, направо давайте да минаваме към Кико Милано 02 номерът. Това е брокатено, взех си го заради сенките, които си взех от Кико Милано, вие сте ги виждали. Но честно казано съм въобще очарована от този молив. Ето, тук блести ли, не блести ли, въобще на устните го няма никакъв. Цената беше 14 лева, а тези моливите на Golden Rose, този на Maybelline, не знам колко, мисля, че 7-8 лева, този беше около 5, този беше отново 7 евро, 14 лева, аз щях да си взема тук два молива на Maybelline на Golden Rose, които щяха да ми вършат работа, този дори не се вижда, кой знае колко, ако не се нанесе отдолу някакво червило. Добре, останаха 4 неща, като включим тези 8. Това са тестърчета на Avon в цвят Latte, Red Extreme, Color, Cares и този е Rose Silk. Добре, ще ви ги сложна някак по пръстчетата ми. Това е леко бледо розово червеникаво, ето тук на пръста. Не ги използвам много, поръчвала съм си ги, аз не знам защо, за клиенти. Така, това е червено, което мисля, че го имам, ако не се лъжа. Не, нямам го, но всички червени на мен са ми еднакви почти. Много ми харесва това червено, когато нямах червени си нанасих от него. Следващото е Latte. Latte се канах да си го купя и се не си го купувах. Ето го, ето тук. Станах като дъска за рязане в кръв. Rose Silk. Да, нямаше смисъл в това, което казах, знам. Ами, Rose Silk е доста така наситено червеничко. Вижте, като кръв е, наистина. Като кръв. Нещо червено, кафяво, не мога да видя вече, лампите ми супер много ми светят в очите. Продължавам с ето този гланц, който аз много харесвам. Той е на Nivea, ценител, мисля, че бяха 10 лева, който е доста за мен. Съвсем не би дал 10 лева за този гланц. Подарък ми беше от кутията на Nivea, вие сте я виждали. Мнението ми за него е да, всичко ще заслужава си, но не би ги дала. Защо 10 лева? Защо 10 лева хора, 10 лева за... Да, между другото, от бая време ще се изкарате с него, ако се мажете всеки ден по 10 пъти, като мене, може да не изкарате, но аз не се мажа това, в смисъл само вкъщи вечер си го държа да се мажа, защото са 10 лева хора за гланц. Nivea. Стига хора. Това беше модерно, може би от 2015-2016 година, Baby Lips. Този цвят е трагично отвратителен, като някаква влашка, да, знаете какво. Сега ще ви го нанеса да го видите за какво стана въпрос. Имат цвят, защото някои нямат. Ето това циганско розово е. Не ми харесва, но ми е много приятно и на миризма и на вкус. Това някакъв път, като няма какво да правя вкъщи и съм си вкъщи, си го слагам. И черешката на тортата, може би вие се подозирате коя е, ако знаете, ако сте ми гледали предните видеа и нови придобивки. Това са двете любими мои фаворити на тази 2019 година дори. Това са червилата на Golden Rose. Поздравявам Golden Rose за тези червила, те са уникални. Ние правя реклама. Съжалявам, че през цялото време съм надолу, но лампата ми е доста по-нагоре и аз трябва да сложа тървал някъде до лампата и да. Сега ще сложа тези два любими мои цвята, именно лилаво и червено. Цветът на лилавото е 05. Ще ви го сложа така хубаво да го видите. Но чудесно. Това са матови червила, които не мърдат от устните, не се събират и цял ден мога да седя с тях. Ето това е лилавото. Доста брутално лилаво е, да. Следващото е червеното. Цветът му е 09. Чакайте да нагледам обратно. Ще сложа до него. Наистина това е някакво уникално червило, хора. Беше намалено на 5, аз си взех двата. В момента е на 7 и нещо, ако не се лъжа. Ето го и червеното. Това са два уникални, брутални цвята, които, честно казано, приличам на луда. Но това наистина са уникални цветове, които препоръчвам ви с две ръце, с още два крака. Наистина те са брутално уникални. Да, малко по-назад да се виждаме горе-долу. И да, това беше от мен. Надявам се да ви е харесало това видео, да съм ви подпомогнала малко за изборът на някакви червила, които се търкалят под краката ми.
И да, благодаря, че гледаш това видео. Съжалявам, че не качвам толкова често. Просто в момента намерих някакво време, хора. А нямам никакво време. Постоянно с моя приятел сме навънка, на фитнес, на училище не съм ходила цяла седмица. Не, захвалва. Да, на училище просто не бях, но имах една приятелка, която беше постоянно цялата седмица, през цялата седмица ми беше на гости от нас и просто нямаше каква възможност да снимам, тя нямаше да иска да снима с мен, тя не обича такива неща. И да, нямам тази възможност, но обещавам, че ще се опитам максимално по-бързо да снимам видеа и да ви ги качвам. В момента ви чакат още 2 видеа, които ще видите скоро и се надявам да ви хареса и това видео и те също да ви хареса. До скоро!